Здравейте, всички, които ме гледате, аз съм Деструктор и тук с мен е Врачеда 1, 2, 3. Днеска ще имаме епизод 2 от Челяване с Деструктора и Да Пирата и Врачеда. Да Пирата го няма и само ние двамата. И да, хора, гледайте ме в моя канал, който се казва Разбивача Про. Просто така ми е името. Деструктора съм забрал да се купила. Просто не ми става с това име. И да, аз в YouTube ми е Разбивача Про, напишете и ще ви изгледам клипа. Иначе аз се казвам Деструктора, не ме забравяйте, спокойно, няма да сменям името. И ще снимам и да, сега да оцеляваме. От време на време можете да ме видите аз да снимам клип. Да, в описанието ще има моето име. Така, каска. Така. Олеле мале. Зомби. Къде беше? На вратата. Трябва да направим някоя завеса. Ами. Да, ето. Не се случило. Този хом го направихме вчера в един епизод. Вие ако не сте го гледали, го гледайте. Сега. Тук няма дърво, затова сега отивам за дърво. Опа, зомби. Отваря вратата, го чупи. Браво. Аз сега ще ходя друга ни чест. Добра два. Ако иска, сега ходим грифаме една къща. Вчера ние с Да Пирата бяхме я грифали. Човек, бързо взимайте. Взимайте айтеми. Готово. Всичките. Не ме пука с Ендър перлата, ще отида до холма. Не ми се върви. То на тебе някога вървяло ли ти се? Не. Да. Set home. Къде? Ехо, Да. виждаш ли ме? За кой изпи пошенка за невидимостта, бе? Нали нещо, че виждам балончетата? Да. Сега заради тебе не мога да отворя съндъка. Що пък да не можеш? Какво ти пречи? Да, хора, да знаете, след не знам кога, но ще си купувам Майнкрафт. И вече ще имам мойски. Не можеш да ме видиш. Не можеш да ме видиш. Аз съм невидим. Клиповете ми ще бъдат малко дълги. И аз отивам за дърво, да знаеш. И да, хора, ще ви напиша долу под моя клип как е моето име в YouTube. И да знаете, аз съм Деструктор, не забравяйте, няма никога да си го сменя. Ето. Така. Сега, все още съм невидим. Сега. Опа, някакво зомби, който ще го изтрепа и ме запали. Но нищо ми няма. Приеми. Щом? Бързо, бързо. Виж летяща стрела. Къде бе? Така, виж летяща стрела. Нищо не се вижда. Свърш. Виж летяща стрела. Вярно. Стига, как ме вижда? Аз го чепа със лък, човек. Айде събирам дърво още. Не видим ли съм още?
Да, не видим. Аз ще да събера дървото. И да, който иска да играе с нас, да ми пише долу под коментарите. Аз ще го приема. О, какво стана е невидимия? Сега и на мен ми се ръша отварата. Абе, то пък нямаме от това дърво, ай стига бе. Ами тогава ще ни бъде от камък земята. Кирка яме ли бе? Или както видите имаме 5 емералда. Но пък нямам кирка, това е тъпто. Аз имам. Ам то аз вече си взех. Хупа. Да имаме камъни, да. И ама аз взех камъни спокойно. Ние чак толкова не сме се развили, защото това още е втори ден. Иначе, ай си направим градинка, какво ще кажеш? Имаме картофи, моркови. Ами посей ги, аз тук ще направя земята, малко трябва да правя тази къща. И сега отивам за дърва. Окей. Уи! Умрях. Да бе, Не бе. не показва. Тя. Имам лопата, ама тя пък е на свързване. Не му отварям. Тъпя че там отвори си. Няма лопата. Само та единствена. Къде ми е фръкна брадвичката? Ето. Ябо, как е? Малко лагва. На мен не ми. Не, защото сням на... Да, знам. И затова ми лагва. Ма, чак толкова не лагва. Той изобщо дори не ми лагва. Не знам що как ще ми лагва. О, стига е. Ще пък лека и поставих камък. Ендърман ли убиваш, бе? Бия са по-точно. Окей. Внимай да не те убие вторичен път някой. То пък тук за какво го направих от дърво? А тук има крафтинг тейбъл. Така ли? Я виж какво има вътре. И аз пък вътре тук. Къде видя крафтинг тейбъл, бе? Така на едно място. Отвори го. И какво да го отварям? Да го видиш какво има вътре. Нищо няма, то е крафтинг тейбъл. Какво да има? Аз пъчух чест. Аз пак чух чест и сега ти викам, отвори го. Де да има се мод да отваряш често аз пак. Крафтинг тейбълите. Знаеш как сега се кепля? Ами да, то крафтинг тейбълите могат да се отварят. Аз събирам семена, да знаеш. Овка са тия стрелци, бе, само стрелци. Искаш ли помощ? Не. Където и да си. Някой спря лавата. Аз Не, влизам много, ама пак е нещо. Аз влизам в мината, да знаеш. Малко да покупая.
доста. Сега се правя мутика. Аз пък тук слизам да копая. Много дълга сте я направили, бе. То човек докато слезне. Долу слизам. Най-накрая успях, бе. Слезнах. 5 часа слизам. Хора, как не взимате редстоуна, бе? Сайран кирка. Що не го взимате ми? Не чудо. Честно, наистина, не ги взимате. Не. И за какво? Как му правим всичко от редстоун. И гле, и айрон не сте взели. Баш пък всичко с редстон не може да се прави. Ама може нещо, нали? Нещо. Само в Холивуд може да се направи шоп. И какво? Как може? Да се прави кофа и... Какво ще правиш кофата? Ще взема вода. Аз пък вземам лазурита, който вие не го взимате. Аз докато стигна долу ще умра. Аз докато сляза вече съм на половин сърце, бе, че още не съм слязал. Влязох и оживях за бонус. Този клип ще бъде малко по-дълъг от предишния. Към? Да, бе, станаха... Намерих дъма! Не! Намерих дъма! Браво. Да. Още. В мен имам 5 дъма. Браво. Сега с тях, знаеш какво ще Омага, направя? човек! Разбрах чак докъде е The Best Home. Къде? Тук, телепортирай се, ще видиш. Матле. Чакай да обера айрана. Човек, виж, ние от тук сме минали, не сте събрали редстоуна. Видяхте ли след редстоуна? Виждате ли какво има? Затова го обирайте. Имам в мене 5 дъма. Браво. И сега ще събера малко. Ако събера 6, ще направим по мечове. Така. Чакай, аз се връщам в холма. Да прибера дъмато и редстоуна. И да, и това ще бъде за този клип, само да прибера дъмато. Да, бе, тя водата замръзна. И да, хора, това беше от нас. Кажи чао, бе. Чао. И това беше от мен и чао.